А ние продължаваме с спорт. Олимпийската шампионка по карате Ивет Горанова събра над 150 каратеки на тренировачен семинар в София. Заедно с олимпийската и европейска шампионка Йована Прекович от Сърбия и сенсей Руксандра Атанасов представиха на деца от цяла България едни от най-успешните техники в дисциплината кумите. Вижте повече в следващото видео. Олимпийската шампионка по карате Ивет Горанова организира заедно с олимпийската и европейска шампионка Йована Прекович открит тренировачен семинар в София. Моя беше идеята преди месец и половина. Както седях и казах на двете сръбкини, бяхме в Сърбия, казах, дай, искате ли да направим един семинар в България с нас трите? И те казаха, айде, давай. И аз се заех с организацията, намерих си екип за тази работа и за сега нещата вървят супер. Много съм горда и щастлива, че успях да го направя това нещо и се надявам наистина да се отрази на всички каратеки, които са дошли заради нас. Записването за семинара беше свободно, който иска и който има желание. Нищо не става на сила, не караме никого на сила. Всички са тук доброволно дошли, защото имат желание да се докоснат до нас и да видят ние как сме стигнали до тези върхове. В рамките на двудневното събитие професионалистите дискутираха предизвикателствата и възможностите на татамитото, качествата на физиката и волята, които са нужни на всеки победител. Истината е, че тренировките по карате, нали, всеки тренира карате, техниките са еднакви, тренировките на всички са почти еднакви. Въпросът е в нагласата, мислите в главата и желанието, което имаш вътре в себе си. Защото когато отидем на голямо състезание, ние всички сме еднакво подготвени. Въпросът е кой желая повече победата и кой не го е страх и кой има повече хъс да излезе и да си завоюва победата. Затова ние се опитваме да й предадем това, че всичко идва от главата и че трябва най-важното да го искаме. Какви са най-важните уроци, които Ивет Горанова е научила, за да стигне до върха в каратето? Първо място трябва да си дисциплиниран. И нали, каратето не е само спорт, ние и бойно изкуство, и това е едно от най-важните неща, на което ние учим децата. Дисциплина, уважение, уважение към себе си, уважение към партньора, уважение към треньора, самоконтрол, защото не е само физически да можеш да правиш техники, а когато си вътре в татамито, трябва да можеш да мислиш и да взимаш решение във всяка една ситуация. Нещата са доста комплексни и едното зависи от другото, но и най-важното нещо е мотивацията. Откъде датира приятелството на двете олимпийски шампионки Ивет Горанова и Йована Прекович, съпернички на спортната арена, приятелки в реалния живот? Всичко тръгна през 2015 година, когато Руксандра Атанасов, нейната треньорка, дойде в България да става треньор на националния отбор. След това, след 3 години, малко се поразделихме. Аз влязох на Йова на категорията при жените вече и нямаше как да тренираме заедно и да се подготвяме заедно. Разделихме се и след това отново се събрахме, защото аз свалих на долната категория. И общо взето между нас има една енергия, която между нас трите, която тая енергия, каквото и да правим, винаги се събираме. И ние с Йована сме си помагали през цялото време двете да израстваме заедно, да се надиграваме, да имаме конкуренция, което е много важно да имаш конкурентна среда, за да можеш да вървиш напред. Каква бе отминаващата 2022 година за шампионката Ивет Горанова? Нямах толкова много състезания. Най-важното състезание ми беше европейското, което завърших на второ място и загубих, нали, от вице-олимпийската шампионка от украинката. Допуснах мои грешки леки, не съжалявам, така е трябвало да стане. Имах време да си почина, да се възстановя и сега да се подготвя за следващата година, в която ще има много състезания, европейско, световни и европейски олимпийски игри. И моята цел е на всеки един връх да се кача. На Олимпиадата в Париж през 2024 година спортът карате няма да присъства в програмата. Затова шанса на Ивет Горанова да защити титлата си е през 2028. Аз ще бъда на 28 години и мисля, че имам страхотен шанс да спечеля още една олимпийска титла. Важното е най-вече да съм здрава и да няма контузия. Ивет спечели приза за най-добър спортист на 2021 година на най-престижните спортни награди в България, след като донесе първия златен медал за страната ни от Олимпиадата в Токио.
това беше най-хубавия момент след Олимпиадата, когато станах спортист на годината, още помна на 30 декември. Беше единственото, за което още ми е гадно и съжаляваме, че нямаше награждаване за спортист на годината. И се надявам, нали, поне тази сметка, тази година да има някакво награждаване и за нас, да можем да си получим наградите. Защото това е много важно за един спортист, да бъде оценен и подкрепен от всички. Пожелавам и най-важното е за един спортист да бъде здрав, да няма контузии и въпреки трудностите, които трябва да се справяме с тях и да минаваме, да не се отказват и всички цели, които си поставят, да станат реалност. Какво си пожелава олимпийската ни шампионка Ивет Горанова за следващата година? Пожелавам си да постигна всичките си цели, които съм си поставила за следващата година и това са да се кача, да спечеля европейска и световна титла. След